Евробюджета. Доколко България ще може да се включи успешно, тъй като вече евробюджета ще касае и България? Надявам се да се включи успешно. Тук нашата борба е не просто в този евробюджет какво ще има отделено за България. Въпросът е България да покаже възможностите да го усвои, това, което ще бъде, и да покаже, че ще спазва финансова дисциплина и да покажем, че резултатите, с които влязохме в еврозоната, могат да бъдат поддържани. Тепърва това ще трябва да показваме. Отделно са вече нашите борби за това, което България ще получи по отношение на изграждането на една европейска отбрана, за инфраструктура, за индустрията си. Така че нещата са пак 50 на 50. Колкото са тук в тази зала и в комисията, толкова са и в това какво ние ще покажем. Защото да, тази година тази рамка ще бъде приета, тия пари ще бъдат дадени. Сега е момента България да покаже, че знае какво да прави с тях. Така, кажете нещо позитивно, с което да завършим, каквото пожелаете. Аз мисля, че до тук сме позитивни. Пак ще кажа, факта, че в този парламент десните и центристските партии започнаха да наделяват и че здравия разум, макар и бавно, се пробива път тук в тая зала, в тая сграда, за мен е повече от радващ. Факта е, че не говорим за глупавите аспекти на зелената сделка. Факта е, че накарахме тези, които се прокарвали, сега да се срамуват, че това се е случвало. Факта е, че ставаме реалисти. И факта е, че този парламент започва да обръща внимание на това, което отделните нации на Европа смятат за добро за този континент, а не се опитва да им налага някакви общи решения, които не са съобразени с реалностите и с желанията на никого.